Така, здравейте, аз съм Ники Морисън, Николай Попов, със следващото ми видео, второто ми. Тук, естествено, както казах, ще отговарям още на въпроси, лично за мен, с които да ме опознавате. И след това продължаваме към по-интересните теми. Първо ме питате защо не правя клипове. Честно казано, амбицията ми да правя клипове е напълно убита, буквално. Всеки път, когато се замисля, че тази известност, която я постигнах в стария ми аск с простотия, не мога да я постигна с това, което правя тук, буквално това ми убива всякакво желание. Не, че съм жаден за слава. Естествено, всеки от нас иска малко известност, обаче при мен нямам особено желание вече. Това, което ме дразни е, че хората не си гледат живота, а гледат простотията, сеира, за да има къде да си избият комплексите. Това не мисля, че ще го отрече някой от вас по някакъв начин. Нали? Така, продължаваме. Значи, извинете, че съм толкова убит, не знам дали го казах, обаче много късно през нощта, по-скоро много рано сутринта, не знам колко часа е. 2 часа е още. Охо, има още много време. Обаче, да, това ми е единственото свободно време, през което да правя клипове. След това искам да ви кажа за това, което някои от вас ми пишат, че Азо е по-известен от мен. Защото има повече харесвания. Окей, честно казано, не ме интересува за това колко е известен той. Нека да се радва на изкуствената слава, на изкуствените фенове, на изкуствените харесвания и на всичко изкуствено, което притежава, и да е жив и здрав. Желая му успехи за в бъдещето. Да, няма да продължавам. Той е жаден за слава и не ми се коментира изобщо. В смисъл, както казах, всички сме жадни за слава, но някои от нас се изстреляха в облаците, защото желанието им е много голямо. След това много от вас ме питаха как се е появило името Морисън, което не мога да го кажа. Много ми хареса. Една приятелка ми писала в Connected to Me. Аз в последствие разбрах, че е тя. И си правих Twitter. И я питам за някаква интересна, интригуваща фамилия. И тя ми пише Морисън. И от тогава просто се влюбих в това име. Това е историята. След това му питате за предаването на Карбовски, очевидно. Те ме намериха от страницата Най-мразим селски пръчки и леопардови щампи. Това, което го бяха публикували там, в последствие те си го пуснаха в предаването. След това, аз как разбрах, беше една слънчева събота. Бях излязъл навън. Когато се прибрах, влезнах във Фейсбук и някой ми беше писал: дава ли сте предаването на Карбовски? Окей, мислех, че са базикът. И пише, нали, само: хубаво, добре, какви си тия базици, ало. И тая пичка, забравих коя беше, ми праща клипа. Окей, малко се стреснах. И след малко гледам, още супер много хора ми го пратили. На другия ден са го излъчили. Аз същата вечер им писах на страницата и те ме поканиха там в следващото им предаване и поискаха да им оставя телефон за връзка. Оставих им телефон за връзка. Отидох, бях много въодушевен и си мисля сега, обаче аз не мога да ида без съгласието на нашите. Те ще ми трябва, извинете, много ма сърбил кото нещо. Да. Ще ми трябва съгласието на нашите, нали? Отивам при тях, мисля, будя ги, майка ми се буди. Мамо, поканиха му в предаването на Карбовски, ще може ли да ида? Законно сте поканили. За да говоря за днешната младеж, за проблемите, намерили съм отиди къде си. Утре ще говорим. Много се спешна жената. И, нали, на другия ден обаче, тя е много умна. И е погледнала последното предаване на Карбовски, видяла е всичко, прибра се, навика ми се. Аз излезнах за училище, защото бях втора смяна. И вечерта дойдоха да ме вземат от училище, заведоха ме да ям в хепито. Как се наядох. Което беше признак, че са ми простили, очевидно, и там си говорихме много. И както написах и в един от отговорите си, те естествено са хората, които винаги ще застанат зад мен, каквото и да стане. Те ме обичат много, аз ги обичам много и винаги ще ме подкрепят. Включително и в този случай беше така. И това е щастливия край на всичко. Като за последно нямам какво да говоря днеска, нищо особено. Вие продължавайте да ме питате.
Иначе искам да благодаря на всички хора, които ми доказаха, че съм се променил с това, което ми пишете, с това, което ми казвате на живо. Абе, направо ми пълните душата, честно казано. Явно това ще трябва да ми е стимула за нови клипове. И искам да ви пожелая весели празници, весела Коледа, там щастлива нова година, не се напивайте, не знам, ще го направите. И така, това е. Чао! Айде де, какво става? Чао!